Знам, че пролетните и летните месеци предразполагат хората така, ако щете, чисто психически да се поосвободят малко, да излязат, да се поотпуснат. Той ред на мисли няма как да пропусне предстоящите абитуриентски балове. Знаете, всяка година и в нашия град има дългогодишни традиции, където абитуриентите ни се изпращат и от училищата, целият център е пълен с тях. За съжаление, тази година ще е малко по-различна. Ние напълно ще спазваме мерките, които са спуснати от здравния министър, съответно и министъра на образованието. В този ред на мисли наблюдаваме през последните, може би, 10 дни, така, може би леко безотговорно поведение. Знам, че емоцията, адреналина е голям, но призовавам всички млади хора, нека да не излизат през прозорците на колите си. Аз лично видях няколко такива, които надуват клаксоните, почват да отброяват. Няколко човека са извън страничните прозорци. Изключително опасни действия, които, особено в тази криза, нека да не предизвикваме съдбата. Така че моят апел е, и на страницата сме публикували кампанията Drive to Live, нека да бъдем умерени. Знам, че за абитуриентите това е неприятно, но това може би е знак, че ще живеем в един по-различен свят от тук нататък и би следвало те да се адаптират по възможно най-добрия начин. Те са млади хора, вярвам, че ще разберат и ще вземат възможно най-разумните решения. И в този ред на мисли предстоят ни едни хубави светли празници. Аз ще ви разкажа нещо в рубриката Култура по време на пандемия. Ние решихме, че за пореден път имаме едно ново предизвикателство. Ние от манифестация направихме 24 май шествие. Сега ни се налага да направим виртуално посрещане на 24 май в контекста на това, че ние призоваваме всички да бъдат отговорни, да бъдат дисциплинирани, да спазват мерките. Ние не каним никого, затова нямаме афиши, защото Добрич ще празнува всеки от местото, където е. Започваме празника с 22 май от 18 часа в Лапидариума. Ще има празнично литературно четене с участието на поети и писатели от Сдружение на писателите Добрич. Който иска, може да слуша. При указанията има места, 30% ще бъдат заети, останалите могат да слушат прави и на нужното отстояние, за да се спазва физическата дистанция. На 23 май празничното издание на Фермерския пазар пред читалище Йордан Йовков от 10 часа, също част от нашата празнична програма за 24 май и какво сме предвидели на самия 24 май. Традицията все пак трябва да се спазва в 10 часа, така както всяка година започваме с полагане на венци и цветя на паметника на братята Кирил и Методий. Ние призоваваме всички наши съграждани, учениците, да поднесат своето цвете пред паметника днес в 10 часа, кой когато може. Поднасяне на венци и цветя има през целия ден. Но ние, екипа, господин Йорданов, ще го направим в 10 часа. В 11 часа започва нашия видеопоздрав Добрич и приятели. Тоест акцента в тази програма за 24 май тази година ще бъдат три виртуални събития. Едното е в 11 часа. Ще бъде дадена възможност директно да се слуша, но ще бъде качен и линк към Facebook страницата на общината, който не може да го проследи в момента, да го слуша тогава, когато е възможно, да го гледа, когато е възможно. Какво представлява Добрич и приятели? Ние решихме да поканим известни личности, които по някакъв начин са свързани с нашия град. Кои ще бъдат лицата? Веско Ешкенази, разбира се, той ще свири на цигулка. Професор Виктор Чучков, който знаете, че е председател на нашия конкурс Надежди, таланти и майстори. Той ще каже няколко думи и разбира се, ще свири на пиано. Мария Принц, дъщерята на Константин Илиев, която в интерес на истината първи изпрати своя поздрав, ще свири също на пиано от своя дом в Виена. Дейвид Дауър,
Ние имаме един отменен концерт. Дейвид Дауър от Австралия пиано и Весела Морова сопран. Щяхме вокал, имахме така един концерт Австралия среща България. Затова сме поканили тези двама изтъкнати музиканти да направят своя поздрав. Хилда Казасян, БТР, Тангра, Стефан Вълдобрев, Камелия Кондова, Бойко Ламбовски, Теодора Димова, разбира се, Галина Дурмошлийска, Хайгашота Гасян. Надявам се, че никога не пропускам. Това са имената. Най-интересното е, че станаха повече. Нашето желание да бъдат между 6 и 10. Стана ясно, че някои от тях явно общуват помежду си и са разбрали, че сме отправили покана и се обажат сами, за да кажат, че иска да поздравят Добрич. Нали, което за мен е така един комплимент за нас като град, за нашите съграждани. И нямаше как да откажем. Този видеопоздрав ще започне, разбира се, с стихотворението «Аз съм българче». Тази година възможността да приветстват съгражданите с този неповторим стих е на ученици от училище Стефан Караджа. Основно училище Стефан Караджа, което тази година отбеляза своя 90-ти годишен юбилей, наистина по един различен начин. А накрая ще завършим с химна «Върви народе възродени» и ще призовем всички съграждани, кой където е, от място, на улицата, на балкона, да запее заедно с децата. Целият град да запее химна «Върви народе възродени». Това е идеята, ако може да бъде гледано в момента на живо. 11 часа видеопоздрав, Добрич и приятели. 12 часа в градския парк. В началото на градския парк, дали в една градинка или в розариума, ще зависи от метеорологичните условия, ще имаме концерт на професионалния фолклорен ансамбъл Добруджа с главен художествен ръководител Стоян Господинов и ръководител на хора и оркестъра Живко Желев. Празничната програма продължава от 14 часа с видеопослание учениците на Добрич. Учениците на Добрич е едно послание, което се подготвя от ученици на Добрич. Единият студент кинорежисура в Нов български университет, Мишо, а Мия е студентка актьорско майсторство в НАТФИС. Те двамата го създават. Сценария техен и всъщност в тях се включват записи на деца. Всичко е виртуално, нали? Кой откъдето се е откъщи. Там се включват ученици от някои добришки училища, от начален курс, имаме от прогимназиални, от всички етапи и от абитуриенти, както и наши бивши възпитаници. 16 часа в началото на градския парк отново ще бъде концерта на камерния оркестър, а от 18 часа ще бъде концерта на духовия оркестър. Той ще представи своята програма, програмата, която готви за фестивала в Одрин. Знаете, всяка година те са едни от първите поканени, изключително добре посрещани и уважавани. Ще изсвират програмата, така интересно ще бъде джаз. Отново казвам, че не призоваваме нашите съграждани да идват, да сядат, няма да има места. Просто кой откъдето е, затова избрахме да бъде в парка, а не в центъра, за да може да се чува, ще има озвучаване, да може да се чува от всякъде. През целия 24 май ние призоваваме нашите съграждани да правят записи, да изпращат третата част от нашия виртуален празник. Моя 24 май. Един дигитален албум. Кой където е, как празнува 24 май. С някакъв символ. Буква, знаме, нали? Призоваваме и българите, които са в чужбина. Кой как вкъщи отбелязва 24 май, да ни направи запис, който да бъде изпратен. И ние в първия работен ден, т.е. събираме на 24 и 25 май, изпращане на сайта на общината Добрич, Кльомба Добрич, за да бъдат на едно място и ние, в зависимост от това какъв брой, ние ще направим албум «Моя 24 май», как Добрич празнува 24 май и ще бъде качен през работните дни на сайта на общината. Използвам случая да поздравя абсолютно всички учители за 24 май, да кажа, че нашата традиция
ще има наградени педагози. Щастливи сме, че думата учител, лекар, медицинска сестра вече не звучи обидно. Вложиха много усилия, всички учители, нали, справиха се с предизвикателствата, така че поздравявам ги в навечерието на 24 май. И им пожелавам преди всичко да бъдат здрави и все така иновативни, адаптивни.